За 166 евро. Добър ден, ние сме в Дели, в един хотел, който се нарича Кришна и се намира в центъра на града. Хора, да знаете, че тук всичко е направо с едно 20-30 години назад. И се води 4 звезди, в Booking се предлага за 4 звезден хотел. Сега ще ви покажа какво се вижда от прозореца. Това е центъра на Ню Дели. Значи ние го класирахме буквално като центъра на мизерията. Не знам вие какво бихте казали за това нещо. Показвам ви щорите в хотела. Не четете какво пише в Booking. Показвам ви Air Conditioner. Ето, лични впечатления. На нас ни казаха, че тук е наистина било културен шок от приятели. Значи, вижте, при нас сигурно, ако сравнявам в София, да речем, къде бихме имали такъв хотел и кога бихме го имали, в някой провинциален град преди 30 години. И пак ще е по-чисто. Пак ще е по-чисто, сигурно и по-приятно. Да покажа банята. Все пак има поне течаща вода, тя е топла дори. Така, показвам банята. Който не знае, кърпите. Ето. Това тук е отдолу кофа за събиране, нали, под душа. Или не знам, фактически, да, кофа за събиране. Не, мисля, че е кофа за изливане. За изливане. Мисля, че трябва да се измиеш. Да излееш, има горе душущим. Да, ама не, да, кой го знае. Прозорците не се отварят. Ако очаквате, че прозорците се отварят, не се отварят. Така, хотела се нарича Кришна RCG. Иначе се рекламират няколко вида хотели Кришна. Обаче и Кришна, и Шива, и всичките тук, които са наредени на една централна улица Ушким. Ето, това е централната улица. Ето, отпред се вижда хотел Шива. Ужас. Хотел Аура също. Хотел Шива, хотел Аура. Истинска мизерия, хора. Аз такова нещо не бях чула, не бях предполагала, че съществува. Дори май нашето циганско гето може би е по-хубаво от това.